Здравейте, драги приятели! Днес ще ви покажем с моя приятел Дани. Здравейте! Здравей! Така, как да си направите сайт в Къде да почна? в сайта на www.alec.bg. Долу в линка ще има как да си го на сайта. Ще ви кажа как ще го направите. Така, влезте в Google. Пишете Сайта ни ali.bg, където може да намерите такива неща, като детски новини, детски спортни новини и някои ети. Да, може. Така, нашия сайт създание още не е готов. Така, влизате www.alec.bg. Даже в линка ще го има и така, .bg. Влизате. Регистрация. Написате регистрация, ако нямате потребителско име. И така да ви се казва, като влизате. Емайл, вашия емайл. Паролата ви, както се искате. Само че да е, например, трябва да е латински букви и цифри. Ето, например, Иво долно чета Кико. Иво долно чета Кико. Задължително. Така, значи трябва да е винаги с 6 символа. Не. Значи тук горе е с това. С букви, латински букви и цифри. Емайла ви, паролата ви, както си поискате, да е с 6 символа. 6 символа нагоре да се дава. И тук да я повторите. Искате регистрация и вече сте вътре. Така, сега ще ви покажем нашия сайт с Дани. Така, сега ще спра клипа, за да можем да влезем. Сега ще се влезем. Ето ни отново. Влязохме. Така, имаме някакъв улица. Влизаме в улица Забава, долу ще го има. Така съм ги слагал. Ето го. Този сайт е много хубав, така за създателите. Все така. Преди 5 минути. Тук си отбелязвате, това моят приятел Дани го направи. Тук коментарите мисля, че аз бях ги сложил. Така, тук кажете, кой е любимият ви герой от фермата Гот? Чайна, Олив, Камера. Кой е любимият ви герой и ще разберем дали да пускам в улицата. Клипчета на любимите ви герои, филми, но за тях вие ще изпращате кои ще видите с помощта на анкетите, които ще пускаме всеки месец. Така, тук си отбелязвате кой ви харесва и да ви кажа, че е само едно отбележите. Само с един аз. Повече не може да гласувате. Така. Който спечели, за него ще пуснем клипче. Даже мислим да направим клип как да си ги отбележите и така други неща. Как може да говориш такива неща, бе? Хората знаят как. Така, ако имате регистрация в YouTube, VBox, сега ще се върна. Дани иска нещо да ми покаже. Сега се връщам. Ето ме отново. Дани нещо искаше да ми каже едно нещо. Значи тук си отбелязвате, пишете коментари, влезте в сайта ни. Сайта ни! Да, точно така каза. И да ви кажа, че още не е довършен. Долу в линка ще ви напишем
Ще напишем кога е довършен сайта. Този видео. Иво Кико или от другия създател. Ще ви напишем на кой ден пускаме сайта готовно за вашите слушатели. Вие да се гледате, да пускате гласове на анкетите, да пускате коментари и да гледате спортните новини и допълнителни клипчета. Така, както ви казахме, долу в линка ще има сайт, линк на сайта. На нашия сайт ще ви напишем кога е довършен и качим няколко клипове и така. Еми, това беше от мен. Това беше Дани, аз Иво. Еми, до